За елените Аполон бил богът на изкуството. Никой не може да свири на китара към него. Никой не може да пее. Негови спътнички били музи, които живеят на антиките. Веднъж Аполон се запознава с Хиацинт, неземния красив младеж, който има атлетично тяло и синхи коси. Богът на изкуството го научил как да стреля сън. Щото пуснал предивата, стрелата е слетала на въздуха, но пролетният вятър е се движил така забудно, че го върна посоката й, след което се запила в челото на му. Голяма скръб налегнала на Аполон. Той дълго плакал по любимия си приятел. След като погребал Хиацинт, Аполон свърнал, че на същото място уникално цвете, което Богът кръстил в чест на Илюша. Това цвете, обаче, е известно и под друго име, достигнало до нас посредством народните песни. Уважаеми знаещи,